ride my bicycle now across the town with you. I don't care where I'm going now as long as I'm with you. We'll ride over them mountain tops and cross them rivers wide. And I'll keep riding my bicycle, show my love for you. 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 Come on now. I'm going now, people got shiny brand new cars. They got 4 new wheels and a flash of steel, but I ain't taking that far. All I need are 2 white balls, a flash of chrome, and I'll ride everywhere. And I'll keep riding my bicycle, show my love for you. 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 Come on, Sherry. Across the town with you. I don't care where I'm going, not just long as I'm with. I'm right over them, just the mountain, them, tossing them, crossing them, rivers wide, yeah. And I'll keep riding my bicycle, show my love for you. Show my love for you. Show my love for you. Show my love. Go ahead, Daryl Brown. Буки, как е? Геров. Изморена малко след работа, ама доста зареждаща разходчица. До Пушево, любима моя дестинация с брат ми. Обичам тук да си карам по този път. Не е натварен. Има много красиви залези. Слънчогледите след 2 седмици ще цъфнат. Страхотна гледка ще има. Препоръчвам, който не се е включвал в нашите велосъбития, да се включи, караме се нормално, спокойно, не на състезание. Запознаем се с нови хора, което е също един голям плюс. Дай Боже безаварийни километри на всички с колелата и до нови срещи. И се наслаждаваме на пътя. Естествено. Здрасти, дядо Ники. Здрасти. От Павликей на ход. Колко му? Е не на буба място. Нали? Да. Дядо Ники, ти тази година живота си трябва ноември месец ще направи 71 години, баче не спираш да караш. Ама спирка, аз ако спра да карам, над съм отишъл горе при шефа. На колко километра си тази година до момента? Горе-долу. Според мен са над 5000. Сигурно. Ти отгоре. Си жив и здрав да даваш пример на всички останали. Ти се слагаш от време на време стотачи в турбичката, да кажа през ден. Турям. Да си жив и здрав да туреш, да даваш стимул на младите, че много ги мързи.
for you. Show my love for you. Show my love for you. Show my love for you. Ride your bicycle. Много ми е важно твоето мнение за нашето събитие. Това е едно дълго чакано събитие. През цялата година всички чакаме да караме колелета лятото заедно с веломафията и Търново Рънс. Така че продължавайте, включвайте се във всички оставащи 11 веломафии и натискайте педалите яко лятото. И да не закъсняваме много, че няма време. Така е, това е най-важно. Две думи за събитието. Перфектно. Ти си един от най-редовните участници от самото начало. Да. Караш активно и през останалото време. Да, слава Богу. Движение трябва да има. Нещо към препоръка към всички, които не са се включили си още, а трябва. Нека да се включат, да си извадят колелата, да ги стигнат малко и да поемат. В тези мази мухлясаха и ръждасаха. Със сигурност. Който има мухъл в мазата, нормално. Е, от колелото, защото не го извадил. Ми така е. Хората са щастливи. Какви са ти прогнозите за цялото лято, като цяло с веловторниците? Смяташ да се включваш редовно? Разбира се. Само другия ще пропуснат и мога да движиш, защото съм на море, но всички други само. Значи важното е, че в началото си отпускар, после натискаш до края. Натискаме до края и искам всички да са тук, защото е много яко. Правим го. Остава цека. Нищо, направихме веловторника. Да кажем на тези, които не знаят, ти си от Павликени и днеска заедно с Дяло Ники дойдохте на ход да участвате в нашето събитие. Точно така. Включихте се и сега ще поемате наобратно към Павликени. Може още хора да се случат в Павликени, но просто или няма желание, или... Те първа започваме. Да. Как е при вас събитието? Вече го провеждате за 4-5 път. Провеждаме го, да, и се надявам все повече и повече хора се включват. Как е атмосферата в Павликени от към колела? Там знаем, че хората по принцип доста карат колела. Карат, но сами. Все още ги учите да се включват в група. Се включват в група, но нещо... Ще се получат нещата. Знаеш кое е най-важното като слоган в това начинание? Пиши го на гърдиците. Съединението прави силата, човек. Трябва да се съединяваме да бъдем по-силни. Респект! Живи и здрави, благодарим за уважението и лек път към Павликени. Благодаря. Ще ви върнем визитата. Беззателно трябва да е. Кажи ми тази история за кратко за мечката, братле. Моля се. Тая събота на задушница ходих до връх Ботев на ход с колелото. По-скоро до паркинга, отдето почва да се качва връх Ботев. Изкачих Ботев, слязал го и се прибрах пак на ход. Значи да кажем на хората, които не знаят, тръгваш от Велико Търново с колелото на ход 110 км. до Вец Априлци. Да. Оттам оставяш колелото и продължаваш на ход пешеходно да покоряваш връх Ботев. Да. Отиваш на връх Ботев, връщаш се обратно после на Веца и с колелото отново. Още 120 и общо става 230 км на колело. И каква е? Качем Ботев. Кажи ми тая интересна случка, за която сега се говори. Интересната случка е, 3 години го правя, първите 2 нямаше мечка, но тази година точно на село Блаза, последната къща, която е на село Блаза, а Блаза е село преди Априлци. На тази къщичка има 2 кучета, които гонят и аз ги знам от миналата година.
И тази година си казах, че ще мина бавно, за да не ги дразня. И преминах бавно през последната къща и кучетата, които ме лаяха. И вече когато се качвам на колелото да тръгвам отново, дигам погледа напред и 30-40 метра от мене гледам мечката излиза от гората, голям мечок, излезе, изправи се на два крака, пак се спусна лапите и бързо се шмугна в гората, при което аз нямах реакция нито да се оплаша, нито нищо, тя се оплаши повече. И в това време, по принцип по този път много малко коли минават, но за мой късмет точно в този момент минаваше кола. Мъж и жена и аз се метнах да спрат и ги помолих да карат до мене, нали, случайно мечката да не излезе пак. И те, нали, ме питаха защо и аз казах, защото съм видял мечка току-що и те бяха очудени, нали, ама наистина, нали, аз им казах да. И караха до мене 50-60 метра, докато преминем точното място, където излезе мечока. И след това и те продължиха и аз продължих и за първи път виждам мечка, докато съм на колело. И да кажем, на всички държави са мъжки се прибрава без оцапани гащи. Да, да. И каква е поуката, деца? Ако видите мечка, се носете едно малко джобно нощче, после да може да се остържите гащите. Да. Цаца на Шемшево. Котката от Шемшево.